We zitten het nieuwe deel, man. Lekker snoemen. Prikkel is dat we niet blijven binnen. Така ќе кажам, шо е промени? Може да е. Не са чу, јако викам, шо бе, шо? Не. Ама с него човечки. Може да ми знам. Как го помни да е бой? Не, не, не. Јала, бе, дебо, мај. Абе, јала се. Исмена песна. Абе, слушай, не возьмем, возьмем. Абе, истина една песна, бе. Кулю, бе. Абе, ти кажеш, два сбора, два, бе. Кулю, бе, ти реклама. Возьмем на боди. А бой тук шо сега? За потолу не дадо. Кажем нещо, няма да го има на камера това, не? Не. Вика, какво сега къде да отбрали камера, не има да пари, не да си има така. Това е много хор. Чек. Пет години съм. Пет години съм там. Да. Много редко излезе жито тук. Да не беше редко това.